И здравейте хора, аз съм Любчо и днес ще ям яйце, което тук ще почне нов епизод. Но, разбира се, трябва да го прецакам. Точно да сложа яйцето. И да, нищо не, т.е. само щупих яйцето. И съм сложил яйцето, съм го сипал върху една филийка хляб. Да, Пепи Петков ме предизвика да го направя. То филийка хляб и да го опитаме. Само да го разтеча цялата филийка. Не знам как някой въобще е ял това. Не е много гадно. Гадно е. Една секунда. Да.